Здравословен и дешевен. Трябва да питам кресията, протокална е. Добре, кажи с телефона. 08. Купайте тука, бе. От колко време стоите тука? Цяла вечер. Окей. О, вау. О. Вау. Доброто на всички! Стига си викал! Да. Не знам къде съм. Що косата ми е като на Джимми Ньютон в... Чайте да сложа плена, думам се, че YouTube ще има монетизейшн. Какво става, хова? Още не мога да погледам как стоят цяла вечер, да ме гледате как спа. Това е много мило. Въобще не е крипи, спокойно. Понеже днес е петък. То не е петък, то е четвъртък. Обаче то е един вид. Днес като бидете пет. И решив, че ще направя видео, което ще не мога да сложа две изречения. Това какво прави тук? Не, това не съм голям аз. Ял ли съм? Ще направя видео, защото видях доста хора да ги правят тия видеа. И доста от вас отписаха да ги направя. Обаче, понеже не искам да купирам колегите и колежките, ще покажа няколко видеа, за кое говоря. Днес ще ядем цветна храна. Само че. Бе, наистина тази коса направо. Само че, понеже хората правят по един цвят на ден, аз ще направя всички цветове днес. Всяко едно ядене ще бъде с различен цвят. Как звучи? Добре? Окей, супер. Аз друг забравя да кажа, че ще бъде здравословно. Защото това е здравословен едишън. Какво ще я направя? А, да, видео. Днес смятам да направя всички цветове на дъгата. И... Понеже всички се чудите, окей, хубаво, обаче ти още не си си измил зъбите. И аз ще отговоря на това нещо като да, така е. Но ще направя храната и ще отида да си измия зъбките. Понеже стоите на дъгата не включват бяло, започваме първо с бяла храна. Първото нещо, включваме тигана, ще я да кажа. Включвате си тигана, не котлона, тигана си включвате. А това какво прави тук? Пилешка шунка. А вчера аз съм ял. Ой, имам някакви проблеми, честно ми казвам. Аз не помня да съм ял храна, а пък намирам всяка сутрин билки. Първо какво правим? Айран. Значи, не знам за вас, но аз би с айран не мога. Че хубаво се намира шейка, бе. Тук е. Къде ми е шейка, бе? Окей. Шейка, иди си. Това пак защо? Кога го служи тук? Това ми е ряна, сваляме киселото мляко, не е ряна. Как е камерата? Много ли съм светъл? То тук е осветено от всякъде. О, вау, окей. Те трябва да пробвай. Май. Сваляме студена вода. Между другото съм от хората, които не могат да пият топла вода. Не понасям. Наистина, не се жугам. Дори на стайна температура ми започвам се повръща. О, боже мой. Ето ми го шейка. Точно пред мен. В принцип трябваше да стана още по-рано днес, няма. Познайте кой спя до късно вчера. Следващото нещо е половин филия, любимия ви нож, ако го помните. Половин филия
намазана с това. В момента на мен не ми се занимава да слагам каквито и да е подправки, защото просто не ми се яде толкова много вкусна храна, но да, ако искате може да слагате каквито и да е подправки, ако си даже може да сложите от сиренето вътре. В смисъл, това е полезно, така че... Докато се правят яйцата, реших да си измия зъбките, защото няма да миришим на хората. Лайфхак, мийте си зъбките. Може да както отворя на вратата и направо с стената тук каква е гадна, пък... Ах, се тя. Какво? Не, тази седмица няма да има чалга. Какво направихме? Както ви казах, фликата, яйцата, айряна и това е първото ядене. Бяла храна. Между другото, след малко трябва да отидем до метро. Яу! Че е хубаво отидем после до метро, да закупим някакви други работи. Ще се приберем да издем второто ядене и после отидем на зала. Тази седмица правих два пъти крака. Гръб правих. Ръце ми съм правил, но минала седмица го казах на те. Може гърдя направим. Коланчето. Идеме на метро да пазаруваме някои от нещата. Между другото още не съм събудил. Кажи честно. Да пазаруваме някои от храните, които нямах у нас като цветове. Първо нямах оранжево. Нямах лаво. Затова отидаме до метро да изземем тези неща. И понеже доста от вас ме питаха, което не мога да разбера защо се фокусирате върху колата, а не върху видеото. Но все пак, доста от вас ме питаха каква кола караш. Първото, което е, на 20 години съм и нямам тая финансова възможност, че да си купя кола. Колата не е моя, тя ми беше не бъскам се. Колата е на баща ми, просто той ми я дава, когато ми е нужна. И да, в смисъл, това просто исках да ви стане ясно. И никога не съм фокусирал върху колата, защото именно никога не съм искал да се фукам с кола или каквото и да било. Обожавам коли, но докато не си купя кола, не смятам да се фокусирам върху било то на моите родители колата или на когото и да било. Така че просто да ви стане ясно. Ние направихме бяла храна. След малко, преди тренировка, ще ядем жълта. После ви трябва... Не знам, че се чувствате на дъгата. Отиваме да купим някои от продуктите. Както казах, днес ще бъде здравословно видео. Та отиваме до Макдоналд, ще да кажа. Не, стигаме до Макдоналд. Отиваме... Ще хубаво спуснем мигача следващия път. Отиваме на метро, за да вземем необходимите продукти, които нямам у нас като цветове. И да, видеото ще бъде здравословно днес, така че всичките колеги и колежки, които правят подобни видеа, доста сладки неща видях да ядат. Не пак ще ядем сладко, но ще са полезни за плодовещата, така че ще бъде да направя в метро. Виж сме в метро и току-що осъзнах защо листа ми е толкова голям. По-голям лист не можах да намеря. Сега, първо, оранжева храна, ще потърсим портокали юни месец. После ще потърсим някаква зелена храна. Това безплатна храна ли? А не, не е безплатна храна. Добре. Много интересно как за безплатна храна съм толкова въодушевен. Оранжева храна, червена, синя, розова и виолетова. Идваме за оранжевата част. Търсим портокал. Абе, гроздото какво е? Има ли лаво? Да, ама ми трябва нещо полезно днес. А пък ако хората го харесат, това може да направим не полезно. После пак ще съм дебел. Слива, тя е лилава. Аз сливи не харесвам. Капината е лилава, тъй че тя е едно. Мания, 7 лина, знаеш кое. Понеже сме на плодовия штант. Боровин, това е синьо. Аз съм дълтонист малко. Това сега какво е? Хора, това е лилаво, не ли? Какво е сега? Това е кейси, не? Не, ай. Кейси. В турбичка ли се пълнят? Понеже аз съм професионалист в цветовете. Nope. Сега ще ви дам един трик. Избирате кейсиите по цвят. Кейсията трябва да е оранжева. Това е съдебно.
Сега да питам къде сирата под кал ли е или не. Аз бях, че е под. По думите, а? Ягода. Това е това ягода, бе. Джанки. На земли джанки. Човек, аз помня, като бях на село, ходихме да поне крадем и ходихме на хората и пивахме така сливици. После дяря петела. Къде да е? Too much information. Оранжево, аз не, те взихме. А, протокал, протокал. Тук вече е много сложно, не мога да ви кажа как да изберете протокали. Ама, ще вземем два. По-оранжеви, трябва са по-оранжеви. А, кой е протокал, оранжевият цвят, готово, взехме го. Следващия цвят, червения, аз ние взехме ягоди. Добре, синия, боровинките взехме. Зелена храна, киви. Между другото не знам, що е държа тая карта, толкова много ма. Трябва да видим дали ще печелим нещо днеска. Днеска е третия път, вече използваме. Третия път е късмет киви. Значи кивитата хора, трябва са кафеви. Истински професионали. Две киви да стоят толкова. Хоте, да. И аз така са задумам. Два ли е това нещо? Две кивита, два ли е. Добре, ти. Аз ще взема два джуниора за това. Ама не, джуниори скоро няма да идем. А, зелена храна, да. Аз имам ябълка. Ябълка. Между другото, зелените ябълки са ми любимите. Ябълка, зелена, взема две. Защото може и да обичам ябълки, обаче не ги ям всеки ден. Ябълки са 60 стинки. Хубаво да бях взел ябълки. Не, манго. 5 лея. 2 лея. 7. Добре, зеленото взехме. Лилаво не взехме. Не живем спор. Ще питам сега един човек. Това му отивам да го тормозя. Извинявай, трябва малко помощ. Ей този цвят, ей там, до банана. Какъв цвят е? Тъмно синьо или лилаво? Той е малко на лилаво, но тъмно синьо. А така... Не съм далтонист. Благодаря. Не, не, тъмно синьо е. А така, ей. Каза да, да. Е, това е лилаво, но се вижда като черно. Еми малък проблем. Сливите са водят сини. Минават за лилаво. И най-вълнуващата част, къде има и друг човек, дето се пробва за късмета, ма. Как я спечелихме? И аз всеки път нищо не печеля, човек. Милионите, ай давай. Лигден. Аре бе. Савек с фанта пата. Поредния път, с който нищо не печелим. Яу! Път в метро, трябва да се направи това. Викат, ходите в метро и ви го направите. Чакам да ми пратите видеа. Така, взехме храната и в момента започваме да готвим храната за преди здава. Фитнес. Жълтата закуска ще бъде от точно три неща. 50 грама овесени ядки. Вода. И банан. Между другото, доста от вас ми бяха писали в Инстаграм, че са пробвали предната тренировка за ръце и доста ви е харесвам. Радвам се. Колкото до днешната тренировка, смятам да е гърди. Това ме навежда мисълта, че доста от вас в Инстаграм, в коментарите ми пишат: добре, защо не тренираш горна и долна част? Лично за мен това нещо аз просто не го харесвам. Аз харесвам, когато отида в залата, искам да се фокусирам единствено и само върху определена мускулна група. А колкото до имаше, сега имах някакви други въпроси от сорта на, понеже аз пия азотен бустер. От вас ме питат, хей, на 16 съм, има ли някакъв проблем, ако приемам азотен бустер? Ако сте пили кафе някога, защото знам, че доста хора не пият кафе, но ако сте пили кафе, абсолютно също ще ви е въздействието, както и когато пиете азотен бустер. Смисъл, азотен бустер, да, ще ви даде повече фокус, защото сигурно ще има бета-аланин вътре, може да получите малко иглички в началото около лицето. Иглички, имам предвид нещо като прекаленото фокусиране и вдигането на в кавички адреналина, но не мисля, че може да получите каквито да е странични ефекти. Естествено, ако пиете 15 дози, да, може да получите, но когато всичко бъде в рамките на нормалното, не, нямате никакъв проблем. Ето го второто ядене. Ще го изям и отиваме на зала. Фитнес. Сега, в момента отиваме към залата. Не, извинявам се също, но отиваме към залата. Отиваме към еконта. Защото получих... О, вау. Благодаря ти, слънце, че сега реши да изгрееш. То също се изгрява в 6 часа днес като страната, даже ако не е 5, ма това е добра тема. Разбрах, че са ми пратили нови тестови тениски и нямам търпение да видя дали този път ще бъде официално тениската. Даже мисля, че са ми пратили и мъжки и женски, така че ако сте били послушни, тази седмица ще обадя на дядо Коледа да питам. Ако сте били послушни, може и да ви споделя.
Здрасти. Да, много яка песен. Криско пръска. Да, между другото, много макив. И не макив, да че за трети път е пръска. Трябва ми малко помощ. Мисля, че имам... Ами, мисля, че имам пратка днес. Пратите ми SMS. Добре, кажи с телефона. Но... Добре, ме, какво обаждаш? Ами, че просто забрах, мисля, че изтрих SMS-а. Затова. Добре. Взехме тениските. Може би залата ще ги отворя. Аз ги отворих вече, де. Но само видях дали цветовете са правилни. Малко днес, да кажем, че просто... Просто беше хубаво да видя, когато има някакви позитивни хора и така. През деня, когато срещате някого. Момичета бяха супер позитивните и беше мега готино, защото усмихнати, лафим си някакви неща. Това искам да виждам. Хората са позитивни, а не... Да си виждате така, това ми беше супер позитивното момичето и да. Накратко бъдете позитивни, защото може да оправите на някой деня. Така, в момента върда към етнеса и си мисля няколко неща. Много пъти на мен не ми се е занимавал въпроба да правя видео. Или не ми се ходи на зала тук днес. И въпреки всичко, аз пак го правя. Едно от нещата е това, че просто на мен ми харесва. Това е моята терапия. Чували сте ме преди да го казвам това нещо. Обаче има и друг аспект от всичко. Един от тия аспекти е, че много хора разчитат на вас. Независимо дали го осъзнаете или не. Имаме родителите, приятели, прекалено много са хората, които разчитат на вас. И някаква степен да се осъществите мечтите. И именно това нещо трябва да ви кара да се ставате от задниците и да се трудите още повече. Лично на мен това ми помага много. Това е просто един малък ремайндър. Едно малко напомнене, че въпреки всичко трябва да ходите и се трудите. Още нямам дърди. Имате ли някакъв протеин, който да е червен? Ягода, малина, тлени. Добре, ще може ли една ягода? Не, аз ще го шикър слушам. Тренировката днес ще бъде от 4 серии. Няколко базови упражнения, които ще видите след това упражнение. Четирите серии ще бъдат следните. 20 повторения, 15, 10 и последната серия правите отново 20 повторения на дроп серии. Тоест, използвате максималната тежест за около 5 повторения, после отивате на тежестта, която използвахте в третата серия, после отивате на втората и ако не можете вече да стигнете до 20 повторения с тази тежест, използвате от първата серия. Тоест, първата серия е 1 кг, втората серия е различна и третата също различна и четвъртата вие опитвате се с колко се може повече килограми, трябва да имате около 4 дъмбели там. Не мисля, че е нужно да обяснявам за базовите упражнения като това или упражнението с кабелите. Не мисля, че е наложащо. Просто се опитайте колкото се може да се изпъчите, за да може да се разтегнат колкото се може повече гърдите. На всички упражнения без флайсовете на края ще ги видите. Правите 4 серии, както казах, всяка една увеличавате килограмите и последната серия вие е дроп серия. От вас ме писаха в Instagram и в коментари, че много се харесали предната тренировка. Радвам се за което и чакам с нетърпение новите съобщения да ми кажете какво мислите.
Аз двата часа качваме спек. На колко пъти се ще падна? И между другото, ще го хванете така, защото иначе ще заменят пръсти. Доста странно е, напълно съм съгласен, но не го опитайте. По някакъв начин, ако трябва само с дъмбел, хванете или използвате единствено и само диска, опитайте се да задържите горе за около 1-2 секунди. Разтягането от долу нагоре и когато задържите горе, ще го усещате в гърдите, а когато отивате отгоре надолу, ще го усещате в гърба. Това упражнение единствено и само тук се обяснявам да внимавате с лактите си при изкарването, в кавички изкарването на дъмбелите, защото може да се нервнете много гам, защото притискате лактите към буквално много твърда повърхност, така че внимавайте като използвате дъмбелите. Понеже това ще го видите чак на края на тренировката, това ще бъде третото ядене, червеното ядене. Какво ще направим? Ще сложим 50 грама овесени ядки, защото те не са жълти, сол. Бяло-жълти са. То буквално ще сложим 6 ягоди, ще напълни блендера. Тук също ще сложим водичка и ще сложим една доза протеин от залата ще я взема. Това не е след залата. Преди кардиото. Вече го изпих. Сори, забрах да снимам. Но да, беше много вкусно. Ей. Да, преди кардиото го изпих, за да може да имам някаква енергия, да съм хитратял. Имаме 30 минути кардио днес. Понякога ще правя 30 минути. Доста от вас се сигурно ще ми скипнат. Така, свършихме залата. Сега трябва... Какво? Какво ми има на шортите? Какво ли ми харесате на шортите, хора? Зини! В момента е 37 градуса, мисля, че или 30... Абе, 40 градуса, служете. Значи, по принцип, ще трябва да изкоча тук не с шорти, така че... Да. Време е за оранжевата храна. Ние взехме... Взехме всъщност. Взехме портокали, кайси, моркове и пиле, което е панирано. И да, знам, пилето е бяло или по-точно към жълтото, но е панирано, не е толкова, панировката не е толкова вредна между другото. Буквално беше малко брашно и един жълтък, нещо такова мисля, че беше. В принцип трябва да ям 200 грама, то 50-200. Така. Моховица вкусна, не знам защо хората не ги харесват. Ами да, помните ли как преди малко изкарах машината? Да, оказа се, че не работи. Вместо да правя сок моркови, си ги копам. Знам, че и тия протокали са имали семейства, но са полезни. Значи, не знам това за вас как изглежда, но за мен това е... Муа! Шадьовър! В момента смятам да отида и да го изям всичко това. Ще пообработвам малко и после направо ще се видим за последните 2-3 ядения. Ниже 10 часа вече. Последните 5 часа обработвах. Да, аз напълно изключих, че трябва да се яде, да се пие вода и така нататък. Наистина се надявам да ви хареса това видео, защото отне доста дълго време. Не очаквах да отнеме толкова дълго време.
може би не говоря само за обработката, ми говоря като цяло за снимането, защото е цял ден. И аз буквално записвах не целият ден, ми записвах до 2 часа с обяд, защото трябваше да започна да обработвам видеото. После имах да свърша някакви неща и в крайна сметка започнах да обработвам видеото в 5 часа. В момента е 10. А в момента е 5 сутринта и продължавам с обработката. Може да направя салата, ама всички знаем как мина да път това свърши. Никаква идея как да ги нарежа. Ама никаква идея. Режа ги така, абсолютно никаква идея. Да не така се режи салата. Малко ще читнем. Е много приятно да говоря някакви спомнеността, знам. Извинявам това. Това го режем тук. Между другото, не знам дали знаете, но е много по-лесно, ако използвате лъжица. Шаут-аут, баба и дядо. Благодаря за малините. Ами бълвинки. Знаете какво? Това ще е към черно. Защото започнахме с бяло, трябва да завършим с черно, така че... Така че имаме синьо, имаме зелено, имаме розово, нямаме лилаво. Сори. Слагаме. Или прясно мляко, ако искате, или вода. Така че... толкова е достатъчно. Както винаги всичко е. С най-голяма прецизност. Не знам защо, но във видеото видях, че съм казал манго. И каква идея защо казах манго? Така, слагаме половинките. Вече имаме лилаво. Или това е розово? Не, лилаво е. Лилаво е. Всички цветове. Видеото не е провал. Но е, това е просто вкусно. Нямам какво да кажа, това наистина е много вкусно. Сливите. Надявам се да ви е харесало видеото. Скъп всички цветове да направим. И... мисля, че се получи. Вие ще кажете все пак. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако мога да я слягам тази постилка, ще е хубаво, изкарах я, добре. Ако искате, абонирайте се. Ще съм ви изключително благодарен за подкрепата. И това беше поредният епизод на Петът Сазар. Така че, peace! Това не съм станал много. И дишам. На български думата. Не мога да се тази думата. Между другото, ще отворя прозорята. Защото по някаква случайност, от няколко седмици, вечерта е 30 градуса, сутринта е 43 градуса. О, ма сега тия гарик ще ми цвират. Не брат, брат, сега си тя е всяка сутрин. Представете ли си сега в другата стая да съм направил мега пожар? Що сте на една страна? Ще имам косъм в устата. Първото нещо, което трябва да направим, и да оправим камерата, защото е наклонена. Другото нещо е... Чакай, къде отиде? Абе, грозото какво е? Има ли лилаво? В момента започваме... Да, пак. Защо сте наклонени, бе, хора? Така, хубаво. Правим известен. Аз съм чето се пуга. Чето за леко време. Така. Фуме. Тега. Слагаме. Това е видео!